Екшън! Така, повода за това видео е ясен. Няма да го коментираме. Мечо, обичам те много. Не исках да ти кажа истината за нас. За първи път в историята на този свят Гестапо, Мосад и КГБ се обединиха с задачата да търсят идеалното момиче за мен. Принц Прасен граф. След 15 годишно търсене из целия свят бе намерено перфектното момиче в едно градче на непобедимите македонки Сандански таун. Преди 30 години в китния град Сандански се родила красивата Елена. Елена расла в приказно семейство сред чудна природа. И така до днес. До днес, когато се превърнала в една прекрасна бизнес дама и любяща съпруга, която много обича да пътува, естествено, заедно с нас. Да се информира предварително за местата, които ще посетим, най-различни галерии, църкви, музеи и да избира... не знаем какви са точно. И да избира хубави сувенири за любимите си хора. И най-вече... Разбира се, венециански маски. Малко повече време прекарва в избирането на подаръци, но пък не е за сметка на хубавото вино и вкусната храна, която опитваме навсякъде. Ели, много те обичаме, желаем ти много щастие. Бъди безкрайно щастлива, безкрайно обичана. Бъди себе си. И винаги има и време за едно кратко пътуване с нас, разбира се. Обичаме те! Тя е умна, добра, интелигентна, разбираща от най-черния хумор, смее се на най-големите тъпоти, не усеща миризми и е безкрайно търпелива. Рожден ден, како Елена, да си жива и здрава, да получаваш много подаръци, да бъдеш много здрава и цялото ти семейство да бъде здраво, както и ти. За нашето бъдеще обединение беше вградена семейството ви специален агент Вероника 006 от ромски произход, безкомпромисни хора, която чрез дългогодишни подготовки с леки и понякога по-твърди методи подейства. След 10 годишен труд тя успя и беше възнаградена с първа категория орден от камък прави торта и с приятел в живота Емил Йорданов 008. Мече, желая ти много здраве, прекрасни емоции, обичаш граф, много пари, късмет и да си най-обичаният човек на тази. Много години минаха, откакто сме приятели, тествахме си приятелството с бира, без бира, с много бира, стабилно се оказа. Hi, Lenny! Happy birthday! Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се обновява всеки път, зато е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и да пием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Неро, say something. Честит рожден ден, Буджи! Да си много здрава, Усмихната, обичана, по-спокойна много да пътуваш. и продължавай да си такава Буджи Кифла. Буджи, ние много те обичаме и винаги ще бъдем до тебе. Винаги. Чао, Буджи! Чао! Лени, честит рожден ден!
Пожелавам ти да си много здрава и нека усмивката ти бъде твоята запазена марка и винаги я те води само нагоре. Да си се така готви. Пепчо, много те обичам, честит рожден ден! Радвам се, че се навърташ около мене. Аз също ще продължавам да се навъртам около тебе. Души, както е слънчево днес, така ти пожелавам всеки един ден от 30-те ти години да бъде слънчев. А за сивите слагай розовите очила. Много красиви картини, много прекрасни хора около теб и знай, обичам те. Честит рожден ден! Пожелавам ти винаги да бъдеш този страхотен човек, уникален професионалист и истински приятел. Рожден ден, Лени! Пожелавам ти да си много здрава на първо място, много щастлива, много усмихната, само хубави емоции, много специални хора да има около тебе и да те кара да се чувстваш много специална, не само на рождения ти ден, но и всеки ден, в който така си с близките си хора. Подаряваме ти едно езерче с риба и дано да хванем една-две риби. Чао! Бъди много усмихната, много щастлива, заобиколена от верни и леко откачени приятели. Винаги да си много усмихната. Продължавай да се държиш естествено. Трудно е, на теб ти се получава добре. Мила Ели, честит рожден ден и честит юбилей. Желая ти от сърце да си много здрава, все толкова красива, талантлива, да си заобиколена само от положителни хора и емоции. Пожелаваме ти да си жива и здрава, много щастлива. Желая ти много успехи, щастие, късмет, много да се обичате с Мартин, да мога да се грижа, разбира се, с теб. Да знаеш, че винаги ще те обичаме цялото семейство, винаги ще помагаме, ще те подкрепяме. Честита ти 20 годишната, това е една много крехка възраст, която ще научиш много нови неща. И целки от нарасъл в Сандански, сега се пак ще се Царичка. Лени, здравей! Както се вижда, ние сме на ски, но мислим за тебе, сме се забравили и за този светъл ден, your birthday. Искам да ти кажа, че много те харесвам. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lenny. Happy birthday to you. Бъди жива и здрава, щастлива, обичана, с всички тези готини приятели около тебе. Да осъществим множество пътувания по целия свят. Много пътувания, да обиколите цялото земно кълбо, особено някои по-екзотични дестинации. С хубави плажове. С хубави плажове. Успехи във всяко начинание. Бързо и лесно постигнати. Които носят съответните материални резултати. Да работиш по-малко за нищо, да се обичате много и ако Мартин не слуша, не знам ти как се оправяш в такива случаи, аз мога да демонстрирам какво ми се случва на мене, ако не слуша до мен. С малко тренировки, бързо и лесно се постига този ефект. Пасна ми. Скьорчета. Много чист въздух. И какво? И много такива гледки. Много. Такива не на. Днес е най-хубавият ден. Рождения ден на мама. Мама, искам ти пожелая да си жива и здрава, винаги да си толкова усмихната, толкова готина, позитивна и винаги толкова да зареждаш всички покрай теб с енергията си. Обичам те много, много целувки. Честит ти юбилей! Да. Аз ти пожелавам много от тази твоята лудост, която си имаш. И много от тази твоята лудост си отнесена. Да си я запазиш. Обичаме те много. Айде, чао! Обичайте се много, бъдете винаги заедно, винаги щастливи. Ние също те обичаме и те целуваме много. Честит рожден ден, Ламбрава! Пожелавам ти да се сбъднат най-смелите ти мечти и от сега нататък да предстоят най-хубавите ми в живота. Много те обичам и много те целувам. Честит
рожден ден, Елена. Красива, щастлива и обичам цяло. И след 30 години искам да се съберем, да гледаме това видео и да се смеем колко сме били млади и колко сме остарели тогава, пак на същата тази дата. Така, дар слово нямам. В този хубав февруарски ден дъщеря ни има ден рожден. Мама и тата обичат и с много любов наричат. Браво, Ино! Да си жива, здрава и щастлива и не чак толкова работлива. И във всеки ден и час помни, че ние винаги сме до вас. После слов и всичката слушат. И сега е баща ти. На здраве за теб! След като майка ти каза стихотворението, което аз написах, татенце, жива и здрава и само хубави работи през живота. На здраве! На здраве! Еленчице, честит рожден ден! Честит рожден ден, Ламбрава! Честит рожден ден, Ели! Рожден ден, како Елена! Лени, happy birthday! Честит рожден ден, Буджи! Честит рожден ден! Честит рожден ден! Автентично. Лени? Обичам честит рожден ден! Честит рожден ден, како Елена! Честит рожден ден! Честит юбилей! Целувки, весел празник! Чувствай се добре. Чао! Écoute, écoute là, cette petite voix.